Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми и за много години. Аз съм Даяна, за тези, които не ме познават. В днешното видео ще ви покажа новите ми придобивки от изминалия месец декември. Доста добре си починах, прекарах си хубаво празниците. Пишете ми вие как сте си изкарали празниците в коментари, какви късмети са ви се паднали от новогодишната баница. В днешното видео ще ви покажа подаръци, ще ви покажа неща, в които аз самата съм инвестирала, ще ви покажа PR пратки. И да не губим време, а да започваме на случайен принцип. Ще хващам абсолютно всичко пред мен. И така, първото нещо, което ви показвам и аз самата си подарих, това е ето този парфюм на Van Cleef & Arpels. Това е тяхната лимитирана нишова серия, така да кажем. Орхид ванила е парфюма, т.е. ванилова орхидея. Ето така изглежда флакончето. Супер любим ми е този аромат. Уха е на най-меката, нежна, съблазнителна ванилия, като ванилов екстракт е в съчетание с цитрус, в съчетание с цветя, с други вкусни нотки, като например шоколад. Това беше моят парфюм на Коледа 2020 и наистина е страхотен аромат, който може да използвате през студените месеци. Аз лично харесвам сладки аромати и ще го използвам през цялата година и то с голямо удоволствие. Определено открих моят любим тип аромати и това са ваниловите аромати в съчетание с цитрус, някоя друга сладка нотка. Определено съм страшно голям фен. Друг аромат, в който инвестирах и поръчах абсолютно насляпо, това е L'Ange Noir. Мисля, че така се казва. Парфюмна вода е от Givenchy. Ето така изглежда опаковката на аромата. И е лимитирано издание на Givenchy. Всъщност в превод е Черен ангел. И уха е доста пудрено. Исках в колекцията си да имам пудрен аромат, защото обожавам всичко свързано с козметика, с парфюми, а един такъв пудрен аромат комбинира двете ми страсти, т.е. имам парфюм, който уха е на червило. Ето така изглежда опаковката. Много е красива. Уха е... Ако сте помирисвали някога Dior Homme, уха е много подобно на този аромат, защото ирисът доста се припокрива. Лилавото цвете ирис много се припокрива като аромат, но е доста по-женствен от Dior Homme. Много ми харесва. Даже ще пръснете тук. Изключително добре пръска, между другото, вижте. Yes! Красотичка! Това са двата парфюма, на които се радвах през месец декември. Следващото нещо, в което инвестирах, са два продукта за грим. А разбира се, тук няма да изненадам абсолютно никой. За пореден път инвестирах в любимият ми фондютен от Estée Lauder, Double Wear, Stay in Place. Това е, може би, не знам, вече не ги броя, поредната ми опаковка от този фондютен. С слънцезащитен фактор 10. Много е хубаво да използваме слънцезащита, защото слънцето влияе, колкото и да не ни се вярва, дори при ежедневни разходки навън, когато има слънце, може да увреди кожата ни. Цвета, в който ще го взимаме е 2N2 Buff. Това е цвета, на който винаги залагам. Също така реших да пробвам и една фиксираща пудра на Буржуа. Мисля, че и казват за по-лесно джава. Да. Не съм я отворила все още, ето така изглежда отвътре. Махате предпазите очито и си я използвате. Ще я пробвам и ще ви споделя какви са ми впечатленията от нея. Знаете, че обожавам, тези, които ме следват от повече време, знаят, че обожавам фиксиращата пудра Ultra HD от Make Up For Ever. Само, че реших да дам шанс на пудрата от Буржуа, защото гледах видеа на други бюти гурута, бюти ютубъри, които споделиха, че тази пудра е страхотна. Нещо практично ви показвам през, т.е. в края на 2020, началото на 2021, имах мисия и това беше да подредя гардероба си и да го направя перфектен. Инвестирах в комплект за качалки от Пепко, тези нормалните дървените. Също така обаче купих и ето тези кадифени за качалки. Много ми харесаха в сив цвят са. Много нежно седят и ще мога да ги използвам както по евентуално бъдещи базари, когато мерките паднат. И ще мога да ги използвам за евентуални видеа с различни аутфити. Така че най-доброто предстои, надявам се. С чудото си имаме нови готини халачета от моята кака, Мони. Халачетата са от Юск,
Много ми харесаха. Това е халачето на чудото. Моето е в цвят екрил. Еднакъв номер са, защото ме беше страх, че номер SM ще ми бъде малък. Затова и аз изех LXL. Малко ми е голям в момента, но няма значение. Набивам си ръкавчетата и го карам малко като децата. Друго нещо, което получихме като подарък от сестра ми и нейния приятел, е в ето тази кутия. Това са прекрасни чершафи на марката Turkis. Мисля. Ето така изглежда комплектчето, защото сега няма как да го опъня да ви го покажа. А ето така изглежда вътре в кутията. Хареса ми, че в този бежов цвят също така ми допадна, че има пера. Вече сте видяли кутията с 12 подаръка до Коледа. Разопаковахме я заедно. Ако не сте гледали това видео, ще ви го оставя ето тук и ще може да го видите. Показах ви всъщност как прекарахме 23 декември, как опаковахме подаръци с моята приятелка, с нейния приятел и с чудото. Нещо, което не съм ви показала обаче, е подаръкът ми от моята приятелка Цвети и тя ми подари ароматна свещ. Общо взето, ако се върнем назад в видеото ми, в което ви дадох съвети какви подаръци да купите на вашите близки и любими хора за Коледа, дадох ви идеи за коледни подаръци, моите приятели сякаш или са гледали видеото, или просто съм много в час какво харесвам. Те ме изненадаха с подобни неща. Тази свеща е на iThems, мисля, и се казва Black Vanilla. В консерва получавате свеща, супер интересна е. И така като отворите, тара! Ароматът е много плътен, много сладък, ванилов, страхотен. Сякаш помирисвате ванилия с кафява захар и нещо малко по-плътно. Супер, супер добър аромат. А все още не съм си палила тази свещ, но предстои. От най-добрата ми приятелка Яна, която сте виждали в канала ми, с нея споделяме една и съща мания по аромати. Получих ето този плик с страшно много 4 парфюмчета, които тя ми дава да тествам. Споделя нейната колекция с мен по този начин, като ми е предоставила 5 мл от аромата Касиопея на Тициана Терензи, който и е страшно любим, много приятен цветно-плодов аромат, който е доста сладичък, но сладко-плодов, да, сладко-плодов аромат. By the Fireplace имам тук. Уха е доста топло. Представете си, че наистина сте около огъня и във въздуха се разнася аромат на нещо сладичко за похапване. Микс между огнище с сладки бомбони. Amouage Sunshine ми е подарила за тест. Много ми харесва този парфюм. Изключително слънчев. Подхожда му името страшно много. И Нарцис Родригес Подре, който много харесвам, защото отново е пудрен, както черният ангел от Givenchy. Само, че е малко по-подходящ за ежедневна потреба и също така подре. Парфюма може да го използвате всеки един сезон, според мен. Според мен подхожда за 25 плюс жени, защото е малко по женствен, а не толкова момичешки, но е изключително приятен. Друго нещо, тук съм си събрала абсолютно всички картички, няма да ви занимавам с картичките. Друго нещо, получих много готина бутилка. Ето тук е до леглото, постоянно си я използвам. Това е стъклена бутилка с бамбукова капачка. Страшно удобна ми е, аз пия по много-много литри вода на ден. На здраве! И тази бутилка е мъст, ако и вие обожавате да пиете вода. Постоянно е до мен, постоянно си я препълвам и обожавам да се хидратирам, пиейки си от нея. Имам ето тази маска от Balea. Платнена маска кактус за всеки тип кожа. Много са красиви маските на Balea, много красиво изглеждат. Получих ето този балсам за ръце с мента и шоколад за нормална до суха кожа на марката Икаров. 100% натурални съставки има. Все още не съм го отворила, но предстои. Ето в това сладко пликче се крие подаръкът ми от мама. Тя, освен че ни даде парички, ни подари и много красиви комплекти на мен и на сестра ми с сребърни бижута. Това е дървото на живота. Имам и абсолютно същите обички и пръстен. Освен парфюмчетата и ето тези супер сладки чорапки.
получих от Яна. Те са на български бранд. Бранда се казва Pirin Hill. Design to make your day happy. И определено ме правят щастлива. С бисквитки са. Ето така изглеждат от едната страна. Високи чорапки са. Всъщност на едното краче ще имате бисквитка момиченце, а на другото бисквитка момиченце. Много са сладки. Много ми харесват. Определено ще си ги нося до година. Защото ми изглеждат по-коледни. Още един подарък. Ето в този супер практичен готин несесер. Ето така изглежда. Вътре откриваме продукти на DAF. Това е всъщност подарък, който си избрах самата аз и в последствие чудото реши да добави към моите коледни подаръци. Вътре в този комплект, първо вижте, ето така изглежда. Упс! Ето така изглежда комплекта, когато отворите несесера. Ето този ексфолиант за тяло много ми допадна. Никога до сега не съм използвала ексфолиант от DAF. Той е с семена от нар и с масло от шея, мисля. Да. Все още не съм го отворила. Но уха е много приятно дори през капачката. Та предстои, ще ви споделям впечатления за него в бъдеще. Един крем за ръце с мача. Зелен чай и сакура. Цветове. Ето това цветенце. Супер. Този крем уха е като крем. Нормално. Нищо особено. Един дезодорант с ябълка. С ябълка и бял чай. Ето така изглежда дезодоранта. Харесвам по принцип дезодорантите на DAF, грижата за кожа на DAF и най-вече душгелите. И ето това е един душгел с розова глина. Комплектът се казваше Spa, Luxury Spa или нещо от сорта. Ако го откриете ето в този несесер, възползвайте се, защото всички тези 4 продукта бяха на цена от 19,99, нещо такова. И аз съм страшно доволна, защото ще опитам доста от продуктите на марката. Класиката по Коледа е да се подаряват чорапки. И ето тези чорапки са ми подарък от една от моите приятелки Марти. Също така, сини са, защото това беше основният подарък. Ето това шишенце за парфюм, което горе има синьо камъче. Доста колекционерско. С стъклена тръбичка. Между другото, това е флакон, в който си обещах, че ако един ден направя собствен парфюм, тук ще се съхранява той. Ако направя един ден мой парфюм, ето в това флаконче ще го сложа. Като за начало. Други подаръци, които получих, ето тази рамка, в която нямам търпение да сложа някоя готина снимка. Dream Big пише в момента. Всъщност може и така да си ползвам рамката. Аз обичам такива надписи. Книжка за отцветяване. Такива антистрес книжки, подходящи за разсейване, са много приятни. Книгата на Лео, Моят път, ето така изглежда. Супер щастлива съм, че Лео най-накрая си има книга, защото Лео е един прекрасен човек, изключително талантлив, добър, позитивен. Няма нищо по-готино от мъж, който се занимава с музика и с кулинарно творчество. Даже ми е написал книгата, написал е за Диди, с пожелание винаги да следвам пътя си. Историята му е много интересна, аз в момента чета книгата и ви я препоръчвам, наистина. Освен това, идва с... Това е едно истинско съкровище. Това са рецепти на Лео. Той готви уникално вкусно. Пише подарък 10 специални рецепти от Лео. Все още не съм пробвала нито една от рецептите, но предстои също така в пратката с книгата. Получих и престилка, която с удоволствие ще използвам, докато се вихря в кухнята. Но... Дори да не обичате да готвите, книгата си заслужава, защото Лео има изключително интересен живот. Получих много готина пратка на марката Рене Фуртерер. Ето така изглежда душгела, той е с златни частици. Супер приятно кара кожата ми да се чувства, вече го използвам, много ми допада. Освен това, флакона е много удобен, защото се отваря с клик. Серията е Spa. И това е Five Sense.
Воли се разкрасяващо душ олио, копринена текстура, пропита с изискан парфюм с виолетки, която оставя кожата на тялото чиста, уханна и сатенена. Горещо препоръчвам цялата 5 Sense серия, защото са ми изпратили и продукти за коса в мини опаковки, които вече използвах и съм доста впечатлена. Така изглежда балсамът за разкрасяване с коса, а така изглежда шампуанчето за разкрасяване. Супер доволна съм от тези продукти. Ухаят като душгела, който ви показах, на виолетки. Все още не съм използвала обаче тяхното сухо масло. Ето така изглежда кутийката на сухото масло в 3 мл флаконе. И ето така изглежда. Много е сладка. Все още не съм го използвала. Мисля, че мирише по същия начин на виолетки. Да, много приятен аромат на виолетки. Използва се за коса и тяло, сухото масло. Това е като алтернатива на сухото масло на Нюкс, което между другото нито едно масло не може да ми измести. Като казах Нюкс, ви показвам какво получих от тях като коледен подарък. Ето това е пратката, която получих от тях за Коледа. Нюкс, емблематичното сухо масло с блестящи частици, то ми е по-любимо, защото определено не го нанасям в косата си, дори това, което е без блестящи частици, обичам да го използвам винаги по тялото си, затова залагам на това с блестящи частици, оставя кожата ми хидратирана, приятно блестяща, бутикова свещ в тази красива златна кутия, която ухае на Нюкс продуктите. Ето така изглежда. А Нюкс продуктите, ако се чудите, ако не сте ги помирисвали до момента и се чудите как ухаят, ухаят на лукс, на скъпа френска козметика. Да, нямам търпение да запаля и тази свеща. Още една PR пратка, този път на български бранд, Dermax е това. Това е мултифункционален крем, 100% натурален, който е приготвен по уникална стара рецепта, устояла през вековете, комбинира активни природни съставки, като бяла дъвка, борова смола, пчелен восък, натурални растителни масла и тук са изброени маслата, слънчогледово, маслиново, лавандулово, има екстракт от невен и босилек, подхранва, възстановява и успокоява наранената и раздразнена кожа, подходяща за използване от цялото семейство. Ето в тази красива кутийка, опакована, се крие кремчето. Обичам да го нанасям като балсам за устни, обичам да го нанасям на сухи места по моята кожа, по цялото тяло. Използвам си за сега мъничката опаковка, защото освен този пълноразмерен продукт, имаше и две по-малки. Едното подарих на братовчетка ми, мъничко флаконче, а другото в момента аз използвам и смятам, че ще го използвам доста дълго време, защото е балсам. Ей, това са продуктите, които ви показвам в днешното видео. Може би съм пропуснала някои от подаръците, няма да ми се сърдите. В бъдеще сте гледате празни опаковки или любимци. Благодаря ви, хора, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било интересно. Ще се радвам в коментари да ми споделите какви късмети ви се паднаха от новогодишната баница и с какво чувство влизате. Вече влезнахте в новата година. На мен ми се падна любов. Мисля, че първият ми късмет беше любов. След това кола. На чудото мисля, че му се падна къща и пътуване за двама, така че се надявам новата година да крие много хубави неща, както за нас, така и за всички вас. Дано да ни донесе повече пътувания, повече срещи с любимите ни хора, с близките ни, да има прегръдки, целувки. А докато дойде този момент, в който всичко ще си е по-старому, живот и здраве, ви пожелавам да сте здрави, да се пазите и ви пращам много целувки.